лица, с разноцветни букети и цветя, чуват се смях и закачки. Защо ли е така? Как защо? Нали учебната година свърши? Очакват ни своя дни, летни дни, пълни с игри и пътешествия. Няма ставане рано, няма напиши си домашното, няма излез на дъската, ела, говори. То не, че много сме се уморили през годината. Зимна ваканция, снежна ваканция, великденска ваканция, ама все пак режим ставане, хапване, училище, хапване, прибиране вкъщи, хапване, подготовка на домашни, хапване, лягане. Чакай, както си е подкарала, само не ми казвай, че и леглото ядеш. Май яденето ти идва повече, ама не и се, както казва нашия добър приятел Байганя. Да бе, знам. Да можеше и знанията ни да се измерват на килограм, повечето от тях щяха да бъдат отличници. Но това е друга тема за разговор. Я кажи, ние с теб какво правим тук? Как какво? Водим, нали така ни казват водещи. Обявяваме за какво сме се събрали. Значи, днес е най-тъчествения ден в училище. Осмокласниците ще получат дипломи, седмокласниците удостоверение за кандидатстване в елитни училища, а останалите своите бележници. И показваме колко сме талантливи. България от няколко месеца търси своите таланти, а те са тук, сред нас. След малко ще го докажем, а жури ще бъдете вие, публиката. Моля за вашите аплодисменти. Чакай, не бързай толкова. Първо да проверим и знанията на публиката. Внимание! Въпроси с повишена трудност. Коя цифра най-трудно се открива в един съвременен ученически бележник? 6. Кой е най-нежеланият, но най-често срещан гост в нашите бележници? Какво правим, когато не сме си научили уроците? Познайте, шестица на всички. Борбата за нея е безмилостно жестока. Обаче днес ние ще се постараем да променим вашето мнение за оценките. Нали имаме демокрация, без дискриминация. Хайде, бойте!